си училището, майна. Ти си нами от това мазно училище. Аре се мачкаме. Само 6-7 се повтаря. Много е дразнещо. Търтата учителка, само двойки пише. Но няма и шестици в беледника, що така? Школото Това братле. заради гангстерската госпожа. Аре, бързо да си вземем един дюнер, че вече се изнервих, бе. Хайде, братле, правим го, виждаме на жава. Показва ми 6-7. Аре, да си тръгваме от това мазно училище. Хайде, братле, влизаме в туалетните, чупим пода, отиваме извън това даскало. Караме суроните, вдигаме уилита, кантариме. Тук са само педерасти. Нямаме полиция, показваме ми средни пръсти. Какво викате? Не знам, какво ще стане сега? Мак Папазов, идва и шари учителката. О, дай му, с камиона в даскалото. Мак Папазов идва и псува, като най-мазната пушага. О, да, братле, какво става? Тук е най-добрия рап, затова мазно даскало сега. 6-7 само се повтаря, даже и жаба я повтаря. Най-голямата жаба е. О, да, черна ми стане на душата. Черните всички в това даскало. Не може, Пепе роди в корема. никой не може да го търпи. Пие си бирата. Пи си ракията. Но някакъв пиян. О, какво ми вика? Айде, всичко е лото в него. Тук са само най-големите генгстъри в това даскало. Колко ли трябва да сме агресивни, не знаем, но това се получи много стабилно. Но и колко пари трябва да имаме? Да ги вложим в този проект, о да! Заради това училище похарчаме 3000 евро, моето момче. Ха, айде, трябва бе. Всеки трябва да го стави. Дай му най-добрата рап песен! Училището само да ни изяде!